Дай му ръчка! Не оправи си го? Това пък компютър иска. Ох, умри се от ръка. Сега сигурно ще имаме после, да не съм снимал като друг път, как на видеошоу снимам само небето. Уж съм намерил един мерник, ще видим, че съм направил. Нищо не се вижда срещу слънцето. Стига толкова.